Der wijkt daar te maken, die gaat u betalen van de belegitels. Kan waar niet, hè? Те са символ на Хасково. Горе има кръст на камбаните. И те думкат много силно. Дум, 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 дум. Дум, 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 дум. Като се изкачиш на тях, има изглед от целия град. Дори може да видиш и кулата от Димитров град. И ще видиш всичките хубави неща на Хасково. И думка толкова сил, че из цял Хасково се чуват. То може някой път да се чуват и извън града. На 1-2 км далече от града, 3-4 може би км от града. Да, и часовете за думка днес са 9 часа, 12 часа, 15 часа, 18 часа и 21 часа. И така те думкат, звънят, не знам колко часа, 9. И така те думкат звънят цели 5 пъти дневно. Можеше и вече и през нощта да звънят, но май тогава не звънят. Единственият вечерен час е 21 часа, когато звънят камбаните. Това май е всичко. Чао, чао! Ще се видим скоро!